What are you doing here? You know that I have come to be where you are. I cannot help myself. От режисьора на Безсмъртна любима и продуцента на Смело сърце и Маверик идва най-успешната екранизация на епичното класическо произведение на Лев Толстой, Ана Каренина. Гледайте Софи Марсо и Шон Бин във филма-шедьовър Ана Каренина от Топ Филмс Интернешнъл.